Трайко Майнов. Адреса село Илиджиево, Солунско. По-гръцко каже. По гръцкото. Йоанеш Манус. Нея Халкидона Салоники. По кой да ти го кажа? Благорода Майнова. Майнова. По презимето от татко ми Попова. Така? По-гръцко Вангелица Мано. Пападополо. Халкидона. Халкидона, Тесалоники, периферия. Да. Да ве прашам се, Следнеш как? каде го научите македонскиот јазик? Абе са Не родили. нема нашите родители друг език. Македонско само зборувах. Да. Нема друга И ден до работа. денеска вони. Македонци сме. Ние и македонци ке умрма, що направно. Не мога да биде. Сега работите да не разтурме големи.